Сега към Русе градът отбелязва с различни събития 132 години от написването на химна на българската просвета. Върви, народа възродени! Текстът е създаден от Стоян Михайловски, когато той е бил учител по френски език в мъжката гимназия в Русе. Подробности за инициативите сега в града от Павел Петров. Здравейте! Не случайно Русе е известен като градът на първите неща. Първото кино, първата печатница, първите фабрики за алкохол, кожи, мебели, велосипеди са създадени тук. Но малцина знаят, че и химнът Върви народе възродени също е създаден тук. До мен е госпожа Татяна Нахабедян, учител по български език и литература, чиято инициатива е да направи 15 април национален ден на училищният химн. Здравейте! Здравейте, честит празник! Благодаря. Несъмнено всеки е рецитирал стихотворението Върви народе възродени на Стоян Михайловски, но защо искате да превърнете 15 април в национален ден на училищният химн? Защото познатите куплети за всички нас са тези, които ние сме учили в училище, които пеем на празника 24 май. Но всъщност оригиналният текст, създаден от Стоян Михайловски в град Русе на 15 април, в периода, в който той е бил учител по френски език в първа мъжка гимназия, е от 14 куплета, които той създава на един дъх, за да отдаде дължимото на великото дело на братята Кирил и Методий. Освен това, текста на химна съдържа изключително много информация за миналото на България, за оцеляването и през вековете на трудности, но и на слава. И завършва се една прослава на светите братя, която е достойна за увековечаване и като национален празник. В днешно време ние можем да ви наречем народен будител, не само заради вашата професия, ами и заради многото инициативи, в които се включвате. Със сигурност знам, че това, което има в душата на всеки човек, пламъчето, което го държи във времето и оставя следа, е достатъчна причина да не спираме да будим и да не спираме да създаваме общности от хора, които искат да будят. Защото възстановяването на паметна плоча, на паметен знак, не разбира се материалното измерение на събитието, а съхраняването на знанието, на паметта, на традициите и на вярата в това, че народността не пада там, дето знанието живее. Преди да продължим, нека да се потопим и в архивите на Русенската библиотека Любен Каравелов и да видим любопитни факти за стиховете на Стоян Михайловски. Оригиналът на текста е публикуван в списание Мисъл от 1892 година. В книжка 9-10 оригиналното заглавие е Кирил и Методи, проект за български всеучилищен химн. И в края самото стихотворение е датирано 1892 април 15 Стоян Михайловски. Нека да видим и другата книга, която е в превод на много езици, да ни кажете на колко езика и кои са те всъщност. Книгата е химн на Свети Свети Кирил и Методий, издадена през 2005 година от Нов български университет на 21 европейски езика. Тук се има румънски, унгарски, чешки, малтийски, шведски и много други. И за финал искам да ви попитам, какво предстои до края на седмицата по повод честването на годишнината на написването на Върви народе възродени? Определихме тази седмица като седмица на Стоян Михайловски на българския всеучилищен химн. Предстои откриването на изложба с много хубави архивни материали, много ценни архивни материали от Държавен архив, Регионална библиотека, Исторически музеи. В петък ще има концерти на Общински детски център с участието на хорове от нашия град, които ще изпълнят като финал химна на Светите братя Кирил и Методий. Благодаря ви за разговора. Освен цялата тази богата програма през цялата седмица, община Русе постави рекламни пана с лика и стиховете на Стоян Михайловски на повечето автобусни спирки до учебните заведения в града. Любим химн, наистина празник и тържество на българската писменост, на славянската култура. Кой не изтръпва, кой не настръхва, когато чуе
началните тонове, когато чуе първите думи от Върви, народе възродените, първа предстои празника, така че ще го слушаме, а и ще го пеем.